Днес ще ви представим как се готви гешляпен, гештрункен, гешломпен, гешлонкан, тафонкан. Така, първият ни продукт, който е нужен е мелнишко брашно каприжовци. Това е от нашата държава, много хубаво брашно. Режи копе. Трябва ни... вземаме това. Трябва една скирка. Порим го хубаво. Така, и то. Сега, трябва ни едно нещо да го зачукаем по лекичка. И няма стане, това е тежката категория. Почвай! Опа, сега скръпа брашлото. Хубаво да се направи, за да има вкусен от тела. Така, сега, дай сега яйцата. Дай яйцата. Полекичка. Полекичка. Трябва маленьки сика. Да. Я букву си не дам. Така. Бъркаме. Така. Сега трябва яйцата, ама няма да занимаваш тия полички и така. Правиш така и яйцото става да кашкава. Вземай другото моето момче. Така, опа, ще я снимай тук. Трябва да направиш. Сега снимай тук. Сега трябва да вземаш мистерийката, че имам... Мистерийката вземаш и трябва да го сечеш надолу, за да стане хубаво. Малко, снимай там. Тук трябва да мажиш. Така, сега... Това беше отначало, това, дете долу по тавата, прилепнаното слоя, виж, снимай. Виж? Това е слоя, стига толкова, снимай. Така, сега, другия ни продукт е един домат. Чай да дам, ето домат и друг домат. Така, вземай. Сега трябва хубаво да се размажат, за да можем да ги сложим вътре. Снимай първо моята колега. Как ще го направи? Снимай се, давай. Сега снимай. Домачето трябва лекичко. Внимателно трябва да се накълца, като жигоса на ага. С ръбчето. С ръбчето, да. Така. За какво се занимаваме? Закона, Така, сега дай, пъне вътре. Шуай! Ще имаш вътре хубаво. Месиш. Месиш хубаво, така. Аж тази зелка. Сега тази зелка трябва да я нарежем върху една дъска. Нищо давай, режи. Бой! Бой негото! Чакай, снимай мене, защото там малко не заснима. Шибай, обай! И удри! Бей го! Удри! Той, моето тя! Круца! Кръци са без постелката, молеца. Много зачупваме сега. Сега толкова с моето момче. Значи, предишния дед правихме шляперият, не, кашмира. Беше много кротък. Види вашата, аз от него взех, защото той не е в Пловдив. Той ще идва, ама. Така, сега, този картоф, снимаш, то личи картоф. Така, вземаш и снимай тук. Лекичка си го на накълцаш, така. Така, вземаш и пъхаш лук. Този лук е много лук. Режи моето момче. Аз съм. Мамица. Тито. Уби го. Малко падна. Трябва да са... То се изпари, пъхаш вътре ползата. Като готвач така. Ето така. Лекичка. И пъхвам всичко вътре. Спри. Лекичко така. Гешляпена почти е... Снимай малко по-отгоре, защото... Гешляпена е почти завършен. Сега трябва лекичко, да, почти е завършен. Сега трябва на този картоф, последния, да се сложи така. Като черешката. Всъщност картофа на тортата слагаш. И всичко трябва да слагаш. Забравяме най-важното, да. Кое? Без малко. Снимай така. Тита, моето. И съм маза. Пъхаш вътре. Чакай, черешката падна. Тека. Пъгай сега тук всичко. Мажеш. Събираш всичко от масата, събираш. Като стилган влезе. Хвърляш. Монта бърка. Чей така, сядаш.
И нашата гозба, почти се изпари, но това е нашия ефект. После избърсваш масата с гозбата и слагаш вътре. Се здраве, така. Йове! Шиме! Узи! Шиме! Али! Ти то мъжи! Стига! Сега трябва да го нарежем. Така, хубаво да стане. Снимай, може. Снимай. Снимаш ли? Така, сега седни малко, курицата сега. Така, снимай сега, тук ще правим порциите. Снимай чашките. Вземаш, топчиш, едаш, слагаш. Слагаш вътре, най-внимателно го напъхваш. Снимай, нали снимаш? Бойци, много снимаш, нали? Снимам. От масата е по-вкусно е така. Да. Пълниш си, сервира, ето къде ти ги остави. Сега ги да видят нашите зрители. На малко хлебчета, да видят нашите зрители какво сервираме. Какви изящни стоки, така. Пъкаш вътре всичко и го сервираш на твоите добри приятели и да им е вкусно, защото е много хубаво. Много Вкусно ли? Опитай, моето момче, виж, снимай, виж, аз него съм Гучо, гледай как си хафа, като джуниор, гледай. Много! Много, гледай, гледай, от ръката ми фарчи ми роди, ало, шляпаш си човек. Оле, и така, това беше нашата гозба, нашата следваща гозба, това беше гешляпен, гештурнкен, гешляпен, гешлонкен и това беше нашата втора гозба. Така, другото ни пипче няма да правим гозби, а ще правим други простоти и нагледайте и така. И колата забравихме за най-важно да се почерпим като нашите добри писатели. Хубаво е разклатил. Още! Давай! Дай за малко. Голега. Да, моето момче. Голега, лево. Да я разклатим. Ти то, моето момче, ти то. Бой, бой! О, бой, я дай ми колата. Дай колата. Така, сега отваря. И вади си са купоня. И само отваряш. Служа вътре, служа. Колега. Давай, запрек. Служа вътре. И това беше. Ай, Шляпен. до другия път. Чао!